О, ами добре. Ето я новата ми преса. Има слог за вода. Има LCD дисплей. Ето. Професионална е, което най-много ми харесва. Има йонно захранване, има абсолютно всичко има, разбирате ли. Тя е просто моята гордост. Ето и захватите отгоре и отдолу. Тези дупчици тук са, когато си напълниш тук вода и тук има по средата едно копченце и те цъскат от тези кристалите. Те се зареждат от време на време, защото няма откъде да излизат кристали. Сега все пак. И много се крутя с моята преса и си я нося навсякъде. Загрява за около 3 секунди и се изправим за около 10 минути, дори след баня веднага.